Ой. Защо не искаш да си покажеш лицето? Много причини. Училище, познати. Добре, ти защо стана скинхед? Идеите ми харесват. Примерно аз, ако искам да стана скинхед, какво трябва да направя? Какво трябва да направиш? Специално жени не могат да са скинхед. Има жени сред нас, но жените, когато трябва мъжката част на проблема да се реши, само ние я решаваме. Какво разбираш, примерно, ти под мъжката страна на въпроса, това трябва да се реши? Мъжката страна, бойщата тия работи. Ако едно момче иска да стане скинхед, той първо трябва да си избие всеки такива глупости от главата, като анархизъм, комунизъм, наркотици и такива пропаднали неща. Трябва да бъде добре запознат с нашата идеология. Не да каже аз съм скинхед, за това, че примерно не вижда, че ние сме банда, че нали, биеме се глупости и така да ни харесва, да каже тия са побойници, аз ще бъда скинхед. Той трябва да бъде запознат с нашите проблеми, с нашата идеология. Какви идеи по-точно вие защитавате? Чиста и свята нация. Да, на нацията, да се спре потока на емигранти към нашата държава. Като дойде тук с, да речем, $100,000, той може да е цар, защото е страшно ефтино тук. В смисъл такъв, че да речем, тази бутилка водка му излиза $1, а на Запад е някъде около $10. Добре, а по какъв начин, каква ще се гоните вашата цел? Прочистването на нацията? Ние за сега тази идея поддържаме чрез побоища, чрез такива, защото аз не мога да приема един черен да върви, да ми се смее, да мета пари, да къса и да ми се подиграва, че аз съм българин. Затова той трябва да бъде набит. Мислиш ли, че ако набият един-двама араби, положението ще се оправи? Виж, с един-двама араби и положението няма да се оправи, понеже това не е нищо и група от 50 или 100 човека скинове по-точно, нищо няма да направи. Трябва да се дигнат и където се вие черна мутра да бъде бит, независимо дали е студент, защото студентите също те са бедни. Какво си мислят хората, че като е студенти от неговата държава му пращат пари, няма такива работи. Тук са само престъпници. Част от вашите хора ползват наркотици или пушат. Основните пласьори на тази стока са арабите. По този начин, само да кажа, по този начин вие гушите арабите с пари, от друга страна се разрушавате себе си. Не противоречи ли това на идеята ви? Тук няма такива неща, бе. Тук никой наркотици, такива работи няма. По каква музика си падате вие? Музиката ни е ска или ой. Ска е първата музика на скиновете, след като се създава 68 година, като се създава това движение, музиката е ска, смести от реги и сол. Ой е малко по-твърдо, то е много близко до пънка, само че текстовете са по-специфични. Защо ходите на концерти, примерно на хеви метал групи, които не ви поддържат? Пример е Creator концерта в София. Си направим шоуто и ги провалиме. Майче не успях. Организацията беше много стабилна, иначе на Миле бих му разбил главата с удоволствие. Ние още не сме движение, ние сме банда, група от самишленици. Нямаме шефове, скиновете нямат шефове. Мога да има по-изявени лидери, но не и шеф. По какво може човек да ви познае по улицата, че си скинхедове? И по какво? По якитата без яки, правите дънки, които са удобни при побоища, тежките обуки и голите глави най-вече, защото голите глави не се стрижеме, за да, примерно, да крещиме, ние сме нацисти, а се стрижеме, за да не се ловиме за косите при побоища, защото е гадно да те фанат за коса. Хората трябва да разберат, че ние не сме само ни хулигани, и че ние обичаме България и се гордеем, че сме българи. Момчетата с кожени глави не само са вече в България, но и действат по въпроса. Въпреки насилието, което те проповядват, в тях все пак има една положителна черта. Те са едни от малкото от нас, които се гордеят, че са българи. Ой, ой, ой!